Добър ден, драги зрители! Дойде време и за втория епизод, в който ще ви разкажа какво се прави между бурната алкохолна ферментация и тихата алкохолна ферментация. И така, достигнахме момента, в който трябва да отделим младото вино от джибрата. Това се прави, когато виното достигне относителна плътност 1.00 или на 7-я ден, но не по-късно от 8-я ден, защото ако преседи повече с джибрата, просто ще стане по-грубо и няма да е толкова приятно за пиене. По време на източването, струята на виното трябва така да я насочите, че да се удря в стената, за да може да се разпръсква на чадър. Това е необходимо, за да може младото червено вино да поеме кислород от въздуха, за да могат да се отворят плодовите му аромати. Така прехвърленото вино вече е готово да изкара тихата алкохолна ферментация. Просто затворете съда и изчакайте 2 до 3 седмици. По какво ще познаете, че алкохолната ферментация е привършила? По това, че е започнало да се забистря. Това лесно се проверява. Периодично, като източите една чаша от крана, виждате, в началото е мътно и след третата седмица вече то почва да тече бистро. Това означава край на алкохолната ферментация. В последствие, в другия епизод ще говорим за така наречената ябълчно-млечно-кисела ферментация, при която ябълчната киселина се трансформира в млечна киселина и виното става много по-меко, заоблено и приятно за пиене. Основно правило по време на тихата ферментация и в последствие при съхранението на виното е да се предпазва от кислорода във въздуха. Кислорода е враг номер 1 на виното, особено на бялото вино. Това се постига чрез няколко начина. Един от начините е като се сложи плаващ капак върху виното и се надуе силиконовия обръч, така че да няма връзка между въздуха и виното. Един по-стар метод, който е много надежден, е да се постави така наречения воден клапан над виното, така че пак няма връзка между въздуха и виното. За повече информация може да посетите моя сайт, който е посочен на екрана. Там може да намерите и други интересни неща. Благодаря ви много за вниманието и гледането.